вечер, драги зрители! Вие сте с предаването на Шкембе. Сега ще ви представя една много обичана от вас фолк дива. Тя постигна безброй успехи през изминалата година в телевизия Планета и мисля, че всички вие я обичате. Днес на националния празник тя ще направи изумителни разкрития за личния си живот. Дами и господа, представям ви Галена. Галена, добре дошла, заповядай! Добър ден! Право! Здравей, Гали! Откъде се връщаш ти с този огромен купат? Заповядай, почивка. Благодаря. Бях на почивка малко на Сейшелските острови. Извинявам се за очилата, но просто бях малко непослушна и мъжът ми ме удари, но няма проблем. Аз си го заслужих. Харесваш ми, да. Да. Само да оставя Барби. Ето тук. Барби, хайде, моличка. Айде, изчезвай. Може да се блика, извинявам се много. Разгорещи се, малко ми е топличко. Съмничай се. Тук във вашето телевизионно студио е доста така разгорещено. Чак ми се запотиха стъклата на очилата. Да, и моите. Ще се правя така една цигарка. Да. За моите имате. Чудесно. Така, слушам ви, да? И каква беше причината за твоя успех тази година? На какво дължиш грандиозните си успехи? На здраве за твоята победа поредна. Обичаш да пиваш? Не. Не обичам да пия. Аз даже в принцип изобщо не пия. Но само такива поводи, като например днес спечелих наградата на телевизия Планета за това, че не си 3 звезда. Да, и за 3 март пих също. И за 1 март пих за Мартиничките, за баба Марта. На 2 март пих, защото брат ми имаше рожден ден. На 28 януари се сещам, че пих, защото беше петък, не съм сигурна. Но пак имах повод. Но и принципно не пия. Нали? Само така по празници, по поводи. Да. И на какво дължиш? Може да ме служиш? Разбира се. На какво дължиш успехите си? Дължа ги най-вече на Митко Пайнера. Ти спеши се, извинявай, ако е личен. Не, няма проблеми. Да, от време на време този Пайнер. Не. От време на време този Пайнер мъжа ми така ми постъпва от време на време, но аз, както казах, аз съм се го заслужила. Аз съм изключително честен човек. Поемам вината, когато съм видала